Здравейте, приятели, аз се казвам Венелин Калинов от оръжен магазин град Козлодуй. Днес на вашето внимание искам да ви представя още едно оръжие от нашата колекция, от нашия оръжен магазин. Става въпрос за тази ловна цевка Луиджи Франчи, модела Алчионе. Едно наистина красиво оръжие и също така много добре запазено. Дължината на цевта е 68 см, дължината на приклада от спусъкът е 37 см. Оръжието с един спусък, селектор, калибър е 12 по 70, ежектори, имаме вентилирана цев. Сега ще го разбобим, за да се уверите в неговото състояние и ще го разгледаме подробно от всякъде. Дървото много добре запазено. Едно оръжие, което със сигурност ще допадне на ловците, практикуващи лов на бекас. Ето отвътре състоянието на главата. Наистина оръжието е с минимален надстрел, ежектори. Цевта е блестяща отвътре. Едно наистина практично и красиво оръжие на италианската марка Луиджи Франчи. Теглото е 3 кг 220 грама. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някое друго от нашия оръжен магазин, не се колебайте да свържете с нас. Доскоро, бъдете здрави и ловуйте с стил!